Искам да прочета изявлението на Джон Суейтън, редактор на вестник New York Times, който се пенсионира и произнася следната реч. Няма такова нещо като свободна преса. Вие го знаете и аз го знам. Няма нито един от вас, който да посмее да напише честно мнението си. Работата на журналиста е да унищожава истината и да лъже отявлено, да изопачава, да клевети, да се умилква в краката на мамон и да продължи да продава себе си, страната си и расата си за всекидневния кашей хляб. Ние сме оръдия и васали на богаташите зад кулисите. Ние сме подскачащи играчки, те търпат конците, ние танцуваме. Нашият талант, нашите възможности и нашият живот са притежание на тези хора. Ние сме интелектуални проститутки. Край на цитата. Това е изказване на Джон Суейтън, който се пенсионира от Нью-Йорк Таймс и вече да се вика, не му пука, може да го каже на края на кариерата си. Има страшно много данни, документи. Тук пред мен е една книга на Уилям Блум. Не е български, не е руски, не е съветски автор. Американски автор, който служи в Държавния департамент, напуска го през 67-ма година, тъй като изразява несъгласие с политиката на САЩ тогава в Виетнам. Става основател на независимо издание, започва да публикува книги, статии и така нататък. Разобличава действията на САЩ в редица държави. Тук са изброени десетки държави, в които щатите правят преврат. Това е разборническа държава, сега само ще покажа. Тя книга е вече на години, но могат да я намерят, нашите зрители при антикварите, ако потърсят. Много интересно, много интересни факти са събрани тук. Тук са дадени убийствата на държавници, на президенти. Само ще изборя. 1949-та Ким Кол, корейски опозиционен лидер, убит от кадри на ЦРУ. 50-те санкционен списък на ЦРУ неонацисти за повече от 200 политически фигури в Западна Германия, които да бъдат изхвърлени в случай на съветско нахлуване. Сукарно, президент на Индонезия, убит, наложен режим, при който загиват над половин милион индонезийци. Това се отчита в Държавния департамент като прогресивна стъпка. Ким Ли Сунг, премиер на Северна Корея. Кларо Ректо, филипински опозиционен лидер, убит. 55-та Джавахарлал Неру, премиер на Индия. Насър, 57-та, президент на Египет. Народом Сиянук, лидер на Камбоджа, убит. Бригаден генерал Абдул Керим Касем, лидер на Ирак. И така нататък, Това са десетки имена, които са създадени или пък избити. Това по-скоро са убити, за да бъдат наложени режими, удобни на САЩ. Тук са изброени страните, в които се правят преврати. Гърция, Иран, Германия, Виетнам. В Германия ЦРУ как действа? Там има 119 бази военни на САЩ в момента, който каже, че Германия е суверенна държава. Нека да обясни как са 119 военни бази на чужда държава. Ти си суверенна страна.